Емил, ти си един от основателите на куклен театър Мале Мале. Съвсем скоро с работата си по проекта отново свързани, създадохте първото си хибридно съдържание. Какви бяха проблемите, с които се срещнахте по време на пандемията, преди да се включите в проекта? Оле! Ами първото, нали, както за повечето организации в сценичните изкуства, е театрите. Проблема беше, че не може да се играе, не можеш да твориш по никакъв начин, нали, дори и репетициите не бяха позволени в някакъв период, но после, нали, поне това беше студено. Но заради невъзможността да се играе, съответно, особено в частния сектор, това абсолютно означава невъзможност за получаване на каквито и да е приходи. И съответно, заради това нещо, много хора изпитваха затруднения. Ние бързо се преориентирахме, така да опитаме с онлайн стриминг, нали, на някакви неща, които правим, като после в последствие се появи вече и нарисувай приказка в този му вариант, както и, нали, живото предаване Светът на Мале Мале, като вече продукт на няколко, един месец проби. И това се стигна до там вече чак след едно месец и половина на едно нищо правене. Да, основната трудност наистина си е това как първо да преминеш, нали, в нова сфера, едно, защото реално конкуренцията на онлайн съдържанието не е същата, която е на живото съдържание, което правим, нали, по принцип. И да, намирането на собственото си място и въобще на собствения си продукт, защото ние като правим куклен театър, ние дори сме учили, нали, как да правим куклен театър. Но в последствие, като почнеш да правиш такова онлайн съдържание, да, използваме кукли, но не е същото като да си на сцена, като да правиш цяла приказка, пиеса или нещо такова. Би ли разказа нещо повече за работата по проекта, хибридното съдържание, основните впечатления? Значи в проекта беше много първо интересно, че се срещнахме с различни организации. И все пак успяхме да видим някои от техните неща. Второ, от наша гледна точка, за хибридно съдържание беше много интересно, защото вече използвахме различните анализирани данни, нали, от хората, които са участници по проекта. Също така, нашия опит беше анализиран от професионалисти, които да ни дадат някакви насоки. И така стигнахме до хибридното съдържание, което беше един експеримент, за нас беше успешен. Имахме съответно трудности за реализацията му, но беше наистина много интересно, защото едновременно правим и онлайн нашето живо предаване, хем в същото време имахме и публика на живо, което беше много хубаво. Добре, благодаря ти много, че се срещна с мен и успя да разкажеш малко за проекта.